Десислава Тихолова е уредник в музея от 20 години, като през това време е ставала свидетел на 4 подобни отлепения на стенопис, като последния път е било през лятото на миналата година. Появи се естествено пукнатина, която много бързо заради двупосочното движение по Придунавски булевард започна да се отваря и докато си подадем докладните, в един момент просто дойдохме сутринта и заварихме това положение. Слава Богу, без хора, без каквито и да инциденти. Но така или иначе, това е доста дълбоко отлепване до подпокривната конструкция. Самия пласт мазилка е много плътен. И сега всъщност, след една година, успяхме да дочакаме комисия, която да оцени щетите, която да предложи план за реставрация. И вече сме в евентуален процес на реставрация, който също върви доста бавно. Има изготвен проект за ремонт и реставрация, но все още се чака разрешение от Министерството на културата. Ние одобрението на Министерството на културата принципно да кажем, че го имаме, а да, документацията върви бавно. Въпросът е, че нали, остава въпроса за това откъде идват средствата за това нещо, защото това е доста голямо парче, което трябва първо да се уплътни отново като конструкция. И след това, всъщност, изрисуването, вероятно, е най-приятната част от този процес. В момента мястото, където е паднала мазилката, е заградено от съображения за безопасност на посетителите. За съжаление, продължават да идват посетители. Казвам за съжаление, защото повечето от тях са изключително съпричастни, някои са гневни, а някои смятат, че ние не вземаме достатъчно мерки, което не е така, защото пак казвам, ние сме свързани с безкрайно количество институции, най-малко две комисии минаха, едната общинска, едната в Министерството на културата, за да установят, че има проблем. От музея предполагат, че западането на мазилката са допринесли и вибрациите от тежките машини по време на реконструкцията на булевард Придунавски. Тресеше, като казвам, в буквалния смисъл на думата, тресеше, вибрираше, скърцаше. Вследствие на тези дейности имаме изпукан таван на първия етаж, който е, там тапицерията е. Таванната обшивка е с дървен материал. И така и от време на време къщата си пъшка, точно като жив човек, когато някоя града се постегне или прошири. Най-вероятно в резултат на вибрациите са се появили пукнатини и по фасадата на музея.